138 болнични легла в Сливенска област трябва да бъдат съкратени според предлаганата здравна карта, но по-неприятно е, че някои отделения ще понижат своето ниво на компетентност, а оттам ще бъдат напуснати от лекари-специалисти. Ще бъде загубена и възможността да се обучават нови, каза директорът на областната болница, доктор Васислав Петров. Ако се намалят броя на леглата от високите нива и станат преобразуват в по-ниски нива, де-факто ще се окаже, че част от дейността, която в момента се извършва здравна в област Сливен, и то високо специализираната дейност, която изисква високи нива на компетентност, тя няма вече да може да се извършва в Сливен и ще се наложи пациенти да пътуват в други области. Кметът на Сливен Стефан Радев също изрази несъгласие с готвените рестрикции в болничното здравеопазване. Смятаме, че предложеното намаление на леглата е голямо. Предложените нива на намаляне в нивата на компетентност не са в интерес на пациентите от нашата община и биха довели до това да загубим капацитет, който имаме в момента като област, като община, за това да бъдат лекувани хората тук, на място, да бъдат лекувани качествено, без да се налага да пътуват на големи разстояния до други болници. Местният председател на Лекарския съюз, доктор Богдан Сотиров, подчерта, че здравната карта дори е закъсняла, но организацията не е съгласна с начина и на налагане. Когато това нещо се наложи, първият проблем ще бъде за ръководствата на лечебните заведения, защото ще се окаже, че има твърде малко легла, които печелят, и твърде много лекари и сестри. Вторият момент, всички тези лекари просто ще се махнат. Цели випуски в момента от пети курс учат немски. Защото, нали се сравняваме с големите? 338 милиарда евро е германския продукт за здраве за година. Юростат, това не си го измислям. Ако здравната карта бъде приета в този вид, ще бъдат закрити терапевтичните легла в отделението на Сливенската областна болница в Котел, което съвсем ще лиши Балканската община от болнична помощ на място.